Здравейте! Денят е дъждовен, работата почти поприключи, затова вече имам възможност да се включа на следобедно кафе с комбуча и да ви отговоря на въпросите от вчерашния Q&A. Между другото, искам да благодаря на всички, които се включиха, тъй като съм сигурна, че сега ще има още по-голям интерес, провокиран от някои от въпросите и в общи линии ще може да се създадем наистина едно такова общество, което да бъде малко по-детайлно запознато с естеството на напитката. Да, първият въпрос е как мога да приемам напитките най-ефективно, ако храносмилателен проблем, то вероятно сте имали в предвид, ако имам храносмилателен проблем. Отговорът е преди хранене. Особено ако не сте пили до сега комбуча, е хубаво да започнете с много малки количества. 50-100 мл редовен прием е много по-добре, отколкото веднъж в седмицата, примерно да изпиете един кен преди хранене и да си мислите, че всичко е наред. Защо е така? Защото в комбуча има много органични киселини, като глюконова киселина и оцетна киселина, които подпомагат храносмилателния тракт, засилват метаболизма и именно за това хората чувстват една лекота след като се наядат. Изпробвано е, изтествано е, така че пробвайте. Следващият въпрос е: комбучата сезонна напитка ли е, основно лятото ли се пие? Не, комбучата не е сезонна напитка и аз честно казано съм... Така винаги се изумявам, когато някой ни попита подобен въпрос, защото в нея има много пробиотични бактерии, доказани пробиотични бактерии, тъй като комбуча е продукт на естествена ферментация. Както знаете, при една ферментация се образуват освен органичните киселини, много пробиотични бактерии, които подсилват организма. Отделно в нея се сформира естествено фолиева киселина, витамини от група Б и като цяло е хубаво да се пие по всяко време на годината, даже да не кажа, че по принцип зимата е може би доста по-препоръчително, тъй като, както знаете добре, имунитета ни пада много повече през зимата. Следващ доста задавам въпрос: могат ли деца да пият комбуча? След като пият Кока-кола и Фанта, защо да не могат да пият комбуча? Истината е, че комбуча е изключително полезна напитка. Повечето хора се притесняват да я дават на децата си, защото така в интернет пространството е промотирано, че тя съдържа алкохол, тя съдържа кафе, тя съдържа не знам си какви там някакви неща. Истината е, че тя съдържа полезни бактерии, с които е редно да се внимава, особено когато детето тепърва започва да пие тази напитка. Отново се връщаме на темата: давай регулярно, но давай по малки количества, докато не се убедиш, че няма да има някакви странични ефекти. А страничните ефекти предимно биха били... Може да се досетите какви. Не някакви сериозни здравословни, други така странични ефекти, които могат да ви хванат на неподходящо място. Затова абсолютният ми твърд отговор е, особено когато знаете откъде и от кой производител си купувате комбуча, много по-хубаво е да им давате регулярно комбуча, отколкото да купувате пробиотици от аптеките и да си мислите, че правите нещо вау с тези, нали, така синтетично създадени неща. Просто започнете с много малко количество, докато не се убедите, че детето не получава разстройство или там някакъв друг тип стомашен дискомфорт. В интерес на истината ние сме много щастливи, защото една огромна част от нашите клиенти не купува комбуча само за себе си, а купува комбуча и за децата си, и за племенниците си, и така в общи линии имаме цели семейства, които в общи линии го карат на комбуча от малки до големи. Така че няма никакъв проблем. В нашата специално дори имаме документ, с който може да докажем, че няма никакъв кофеин. И е абсолютно нормално, една наболяла тема: колко кофеин има в комбучата, прави се с зелен чай и се притеснявам да я пия след обед. Комбуча се прави от зелен и черен чай. Да, на всички ни е ясно, че в тях има кофеин, но има една малка подробност. Комбучата ферментира между 10 и 14 дни, по някой пъти 20 дни, според зависи от атмосферните условия. Съответно, по време на ферментацията, дрождите и бактериите използват кофеина от съответно зеленият или черния чай и в крайния продукт остава изключително пренебрежително количество кофеин, който в някои от случаите дори не може да се хване лабораторно. Затова следващия път, когато се притеснявате, че ще ви пречи на съня, бъдете спокойни. Количеството кофеин е абсолютно нищожно, за да повлияе на нервната ви система по такъв начин. Следващият въпрос е: може ли да се пие комбуча кен, когато е с изтекал срок на годност? Тук, между другото, този въпрос е много интересен, защото ако бяхте попитали комбуча в бутилка, отговорът щеше да е различен и ще обясня защо. По принцип, за да е жива една напитка, тя не трябва да е пастеризирана, както в случая е нашата комбуча. За да не я пастеризираме, ние използваме кенове, тъй като по време на пакетирането в кеновете, непосредствено преди затваряне, ние влагаме капка течен азот, който
е абсолютно безопасен. Той се използва в хранителната индустрия, премахва кислорода и така забавя и не разрешава на напитката да продължава да ферментира. Тоест, тя е жива, не е задължително да я пастеризираме и съответно пази в себе си абсолютно всички полезни свойства на комбуча. Тъй като в началото на нашето производство ние се бяхме спрели на пакетиращ вариант бутилка, пластмасова бутилка, съответно с капачка, но за съжаление при тази технология няма как да си позволим да не пастеризираме напитката, тъй като постоянно имахме проблеми с влизане на въздух вътре в нея и съответно нямаше как да спазваме нормален, адекватен срок на годност. Затова по-скоро отговорът ми е, ако сте сигурни, че кенът не е отварян по никакъв начин, няма дупчици, пукнатини и така нататък и срока на годност е минал с 1, 2, 3 месеца, вероятността напитката да е развалена е почти минимална, защото комбуча генерално има много ниско pH. Между 2,8 и 3,6 това pH абсолютно не позволява по никакъв начин да се развиват вредни микроорганизми и не би трябвало напитката ви да е развалена. Сега, вероятно, много от вас ще си зададат въпроса, но примерно аз консумирал съм комбуча в кен, там има обозначен срок на годност. Да, има обозначен срок на годност, защото по закон всеки един хранителен продукт трябва да има срок на годност. И срока на годност не винаги означава развален продукт. По някой път срока на годност означава, както в случая при комбуча, просто ако консумирате напитката след изтеклия срок на годност, нейните чисто вкусови качества няма да са толкова добри, колкото когато тя е била в срок на годност. Да, стана малко дълъг този отговор, но това е една много интересна тема. Пак споменавам, не би трябвало да има проблем, но отново зависи от типа комбуча и по какъв начин я консумирате и в какъв тип опаковка я консумирате. Ето един много хубав въпрос, по който дори работихме днес. Ще имате ли подаръчни ваучери скоро? Много искам да поръчам за подарък. И отговорът е да. Ние имаме подаръчни ваучери, пуснати са на нашия сайт. До сега бяха дигитални. Вече ще могат да бъдат и на хартиен носител в формата на подаръчен плик. Може да ги поръчвате, да ги изпращате директно до адрес или пък да си използвате тази опция за дигиталното им обслужване, реално да оставите имейл на човека, на когото искате да го подарите. Да, може да ги видите в сайта ни. Те са с различна стойност и да изберете най-подходящия за вас. Между другото, това е изключително добър подарък за хора, които може би не знаете от какво имат нужда, но знаете техния лайфстайл и примерно комбуча би им харесала. И една любима тема, някой, който си прави очевидно комбуча вкъщи, на колко време трябва да сменям гъбата при ферментиране с мед. Накратко, медът съдържа глюкооксидаза, пероксиди и антимикробни пептиди, които амортизират скобито. Препоръчваме, няма никакъв проблем да си ферментирате с мед. Да, също ще е толкова полезна комбучата ви, но препоръчваме на всяко трето, максимум четвърто ферментиране да я сменяте с нова гъба, защото със сигурност в някакъв следващ момент тя ще хване мухъл и в някакъв още последващ момент просто няма да произвежда толкова положителни, полезни бактерии. Говори на този въпрос. На колко време трябва да сменям гъбата при ферментиране с мед? Ти спал ли си до сега? Не бях. Не ти се вижда главата. Ку-ку. И мисля, че един от последните въпроси. Каква е тази комбуча на заден фон? Здравейте, Healthy Waves! Надявам се да се видим съвсем скоро. Тази комбуча, която беше качена на снимка при Q&A, е Cassis. Тя е отново налична. Бяхме я спрели за известен период от време, тъй като, вероятно се сещате, Касиса, то си е френско грозде, ама няма нищо общо с другото грозде и така доста трудно се снабдявахме с съответно суровини, но тя е вече отново налична и съм сигурна, че съвсем скоро ще бъде и при вас. И това ще ни приключи. Надявам се, да сме дигнали завеса в някакви въпроси, в някакви и хора, ще ги ферментирани. Буквално времето, те са от моите жили за същество. Колко повече, толкова повече.